Здравейте! Днес, докато разглеждах контактите на NinjaTrader, това, което предлагат като нови възможности за търгуване, стигнах до... Просто забелязах нанофичърсите, които са пуснали Coinbase на биткоин и на Ethereum. Изглеждат така сравнително привлекателни, имайки предвид, че изискуемия марджин за дневна търговия е $25. Някакси доста ефтини фьючерсни контракти. Виждаме $128 е да държим биткоин през нощта, $81 е да държим етериум през нощта. Много привлекателна изглежда цялата тази история и реших да я тествам, за да видим реално как се движи този пазар. Като за сравнение искам да направим една проста аритметика, да видим всъщност при S&P как са нещата. В смисъл, ако търгуваме микро S&P, само секундичка да го намеря, виждаме, че изискуемия марджин е $50 на дневна база, в смисъл два пъти по-скъпо, пак е доста ефтино, но за да задържим позицията през нощта, изискуемия марджин е $1298 в момента. В смисъл, това трябва да имаме в акаунта, за да оставим една позиция и да не бъде ликвидирана. В смисъл, трябва да имаме поне, да кажем, $1500. В крайна сметка, това е нов продукт. Мен лично ми е много интересно как се движи. В момента съм отворил, имам отворени позиции, те би следвало да са на профит, между другото. Ще ви покажа защо. Даже по два контракта съм отворил, защото малко ме ядоса цялата история. Ще ви покажа как върват сделките. В смисъл, първото, което ми направи впечатление е, че пазара е сравнително ликвиден. В смисъл, ако погледнем микрофьючерсите, старите на биткоин, ние ще видим, че когато загледаме какво се случва в Footprint, нямаме почти никакви сделки. Тук на дневна база се реализират хич не лоши сделки, в смисъл има си движение в този пазар. Price ladder може да се каже, че има някаква плътност. Това е при биткоин. При Ethereum нещата не са чак точно така. Нека да го отворим и него. Net тикера е BIT 0224 на биткоин и на Ethereum е NET 0224 в момента. При Ethereum не са чак толкова интересни нещата, в смисъл тук няма толкова плътност, виждате колко по-разреден е футпринта в момента, но без значение. В смисъл има някакво движение, все пак е нов продукт, твърде нов между другото, аз буквално днес разбрах за него, просто докато рових го видях. И реших да го тествам. В смисъл, как се прави един тест? Първоначално трябва да видим каква е плътността на пазара. Защо? Защото редно е да знаем този пазар, който го търгуваме, има ли някаква ликвидност въобще. Ако отворим 3-минутен чарт, нали, тук въобще не говорим за тикова база, на 3-минутен чарт виждаме, че си има някаква плътност. В смисъл, стават сделки, има ликвидност, достатъчно този пазар, спокойно може да се търгува. Ако загледаме търгуваните контракти в рамките на един ден, ние ще видим, всъщност тук отдолу ни калкулира 23 000 контракта са изтъргувани при BIT 0224. Вчера са изтъргувани 13 000. Виждаме, че си има някаква плътност. В смисъл, има си price auction. Като цяло може да се каже, че тук става някаква търговия. Виждаме, онзи ден имаме 45 000 контракта изтъргувани нетно, смисъл това са и лонгове и шортове, които са изтъргувани. Преди това имаме 60 000 контракта. Общо взето, този пазар като цяло се представя доста по-добре от микрофьючерсите на биткоин. И сега като имаме предвид, че тук директно търгуваме в платформата на NinjaTrader, това е регулиран пазар, може да се каже, че това е най-сигурното място за търговия. Въпросът обаче е какви пари можем да изкараме от този пазар, защото това е най-важният въпрос. Нали? В крайна сметка, като ще търгуваме нещо, трябва да изкараме и пари. Аз сега ще ви покажа една сделка, която съм направил. Тя е доста интересна. Сутринта някъде нека да бъдем по-точни, в 8 часа и 3 минути ми е първата
сделка. Всъщност какво видях? Виждам на база естествено последният индикатор, който е изключително добър. Само секундичка, нека да го направим да ни показва само биткоин и етериум, защото това е по-важната информация. Какво се вижда тук? Още от 7 часа биткоин върви нагоре като пазарна капитализация, етериум спада надолу. Имахме в един хубав момент, имахме подсказка, че в стейбълите влизат повече пари, това в червеното, което се вижда. Пазара отива в даунтренд, което на мене ми е подсказка веднага, че BTC Ethereum пазара ще направи едно хубаво движение. И точно в този диапазон, в 8.3 отворих лонг на биткоин, малко по-късно отворих шорт на биткоин, ентрито ми е някъде тук, даже по-скоро съм го поставил грешно. Сложих си таргета, което като цяло е едно много хубаво движение. Кажем, че до таргета ми беше 0,79%, при мен обикновено аз бих затворил сделката на 0,70%, без значение, смисъл, чисто ориентировъчно 0,7%, при положение, че на такава сделка при S&P на разстояние 0,7%, това означава около 35 пункта, при 35 пункта предполагам, че около $170 би бил профита. При положение, че изискуемия марджин на това е два пъти по-малък от на микро S&P фьючерсите, тук предположих, че се боря някъде за около едни, да кажем, 80, 70, 80 до $90, зависимост от това, какво ще ми предложи пазара. То трейд определено е много интересен, аз ще ви покажа даже историята, в смисъл нека да седи така да се гледа. Защото историята на трейда е много важна. Естествено, когато се тества нов пазар, винаги се отваря на демо акаунт, поради простата причина, че ние трябва да знаем с каква скорост се движи този пазар. Това ми е историята на днешната търговия. Всъщност, даже вчера вечерта отворих един тестов трейд, за да видя как се развива тази цялата схема, който между другото беше успешен, но незнайно защо не ми се включи. И аз не можах да разбера във вчерашния трейд не можах да разбера точно къде ми е профита. В смисъл, ето виждате, 23 часа съм отворил една сделка лонг на 39,960. Би следвало да съм я затворил по някакво време, обаче тя не се отразява майната му. На това не ме интересува, може би просто, защото е симулация и е бъгнал нещо и реално не е изкарало нищо. Комисионната е сравнително ниска, между другото, като загледаме тук как върват нещата, имаме 27 цента в посока комисионна, което е сравнително добре, нали? Би следвало това да даде една не лоша възможност. В смисъл, хубав пазар, регулиран, трябва да се тества. В смисъл, трябва да се види изкарват ли се пари от него или не се изкарват. Първата ми сделка е в 8.03. В 8.03 съм отворил лонг на биткоин на цена 40 510. 8.03, нека го погледнем къде се намира. Малко преди да тръгне. Ето тук точно съм отворил. Следващата сделка, която съм направил, между другото направих една грешка. Отворих на Ethereum, обаче в стария контракт в 01.24, което се случва в 8.11. 8.11. Отварям шорт на Ethereum тук, средна цена, виждате, че ентрито ми е някъде в тази зона. Да, обаче малко по-късно видях, че тук имам грешка и затова затворих тази сделка и отворих, смисъл, виждате, затварям в 8.44. Затварям тази сделка шорт, която съм отворил и отварям същата, нов шорт отварям, ето в 8.46, вече в нужния контракт, който е 2.24 година. Основната идея исках да имам адекватна сделка в контракта, който е активен, в смисъл, който е най-ликвиден в момента. В един момент си дразних малко на пазара, защото виждам, че той се развива, трейда ми става, обаче аз пари не изкарвам и набих по още един лонг и по един шорт. Защо го правя лонг-шорт? Защото всъщност съм търгувал, правих лонг-шорт стратегия. В смисъл, това, което виждам, имам лонг на биткоин и шорт на етериум и реално погледнато това ми е чарта.
Сега, понеже е възможно между фьючерсните контракти и реалното, това, което се случва на пазара, който търгувам, да има някаква разлика, аз отворих да видя всъщност какво се случва в конкретните контракти, ако направя лонгшорт. Виждате, че те горе-долу сравнително се движат заедно в синхрон с пазара. Сега в момента, между другото, малко е преебавка да затворя тази сделка. И въпреки това, аз трябва да знам какво се случва. В смисъл, колко пари съм изкарал, защото трейда наистина ми е успешен. В смисъл, при положение, че таргета ми е достигнат, окей, може да изчакам още малко, той така ли че отново ще стигне тази зона. При положение, че таргета ми е достигнат, това е едно много хубаво движение в цената, което е в рамките на дори в момента 0,46%. Моят таргет беше на 0,80%. В смисъл, тук, как се казва, трябва да изкараме някакви пари. Това видео го правя не случайно, в смисъл искам да видите как се движат тези контракти. Ако се налага да се търгува от вас, да знаете какво мога да изкарате от тази цялата история. Обърнете внимание какъв ми е профита в момента. От лонга на биткоин имам $1.30 профит, от шорта на Ethereum имам $1.30 профит. Между другото, в момента актуалната цена на Ethereum тук, ако затворя тази сделка, даже нека да я затворя, за да видите за какъв смях става въпрос. На практика се оказва, че ние имаме един много хубав регулиран пазар, който, нали, супер е. Регулиран, хубав пазар, фьючерси, които, нали, знаем, че няма да има някаква издънка, не мога да се прецакаме. Обаче какъв е филма? Ние реално така, positions, accounts, от цялата тази работа, която съм направил, искам да затворя сделките и видите какво ще получим. В смисъл, на маркет пазар. На маркет цена затварям, не ме интересува. Идеята е да видим ние какво получаваме от тази цялата история. Само затворени са ми сделките вече. Загубата ми е $2.93. В смисъл, всичко е изядано в комисионни. Имам реализиран профит от $1.05. Но на практика с комисионни с всичко, загубата ми е $2.93. Сега, за хората, които търгуват фьючерси, в Deribit, примерно, която е една хич не лоша борса за търгуване, прилива речено към 100, то трейд наистина би изкарал хич не лоши пари. Всъщност той ми се е развил, аз съм го направил този трейд. Дори от тук до тук да кажем, че окей, затваряме го, би следвало да имам някакъв профит. Обаче какво се оказва? Ние имаме един така напудрен продукт, има някакъв волюм в него, случват се някакви неща, но той не изкарва пари. В смисъл, аз не знам, честно казано, какво трябва да направим тук, за да изкараме някакви пари. Трябва, може би, да държим 1-2 години, за да се движи пазара с някаква огромна промяна да има в цената и от това да изкараме пари, защото реално на база Day Trade, да, много е хубаво, всичко работи, имаме си хубав дата фид, имаме си регулиран пазар, само че на Coinbase Nano Futures те не може да изкарате една стотинка в никакъв случай. Затова го правя това видео, просто трябва да се знае, ако искате тествайте, вижте какво е положението, но като цяло е смях в залата и не се занимайте с глупости, не става със сигурност. Всичко добро!